Окей, има десари 5. Аре са бимба, брат. Light color. О, тежко, никой не може да ми търпне това. Трябва на всички така обаче. Ти ги смолтат. Лати Норф. Лати Норф. Норф. Никой не Чекам чеква. Норф. Никой не пейс чеква. Норф да мога да съберем в нашия танк и... You can send it, bro. I don't give a fuck. Ти сме, вече си зонах. Айде да отидем в касъл. Да, дисмонтит, тук и аз ще хърна. Храна, хубаво. Имаш достанал откъде бе, Майкъл? Имат батълман тя. Няма двата да. Паси ли са пак? С ведно. Айде да се предаваме. Не знам какъв е батамалата, ама имат със сигурност. Да, видях и сега галанта влезе пред мен. Да. Али май бе. Честно казано, искам да отида да умра. Мога да прави рейчек да питам дали всички искат да умрете, да мога да не ме съдите после. Yes за файт, не за... Не за аз съм путка, добре. Скъл бича, защо? Добре, някой отида туалет, нали? Тук ще правим файт. Бих отишъл сега преди файта да влизам. Бих чул да се излагам. Думай цял фест, сега като умрем ще ги Добре, болсам го. Слушай за 5 минути ще се Добре. Аре. Ти за шише не скилиш, бе. Бутилка до тебе нямаш? Михай върху Памперса. Тъй. Стига сте регари вече. Стига сте регари вече. Сакате да се ручим за 5 минути да ги вземем някакви пречки и да си ходим. Идват да наскалтват, скалтаха. Ми шанс. 4 са окей. Мислим са 5, то се стига само пис някъде тъй че. Да, аз би моите хиори не искам да маркват. Те също са бро. Тъй че... Бро срещу пак най-вероятно ще паднем. 100% ще паднем. Идват към нас, те. Тъй че ще играем. Дисмонтка на трул. Отеца сме. Овъркач. Знам, не май бе. Трябва да влезеш вътре. Който тези тръпяхи уби хилърите би. Влизайте вътре в тях. Да още намирам хилъри. 7-3 жал. Мерил съм хилър. Стървам всичко на чолка. Пирста 3, 2, 1. Всички са пирснати ударя. Искам Джули на чолка, елате на черепа, всички да пробвайте на черепа, Нави най-тилмет, пробвайте на черепа. Виж, има не черепа, а танквайте, помагайте на нашите хилъри, Танквайте, помагайте на нашите хилъри, гик за кичко това. Гик сега. Искам, скала добре, още малко, супер малко. Имам пирста 3. Добре, следващия хилър. Дай убитите ще бъде хилър, бе. Даваме най-тилмет. Пирста 3, 2, 1. Всичко е пясно, всички са станете по средата. Не се спаквайте. Норфист, програми Норфист, скъл още, майка му стара. Има един хилър без нас, също така мога да го фокусим него, махнал съм го. West. Стърнъл West 3, 2, 1, минам Стър West. Добре, сейвър, просто дайгер, махай си, дайгер. Всичко заради гочен цигани стана безполезно. Еба майката, брат. Аз получавах супер много хилове, значи не си бил направен от място. То е нормално, брат. Ние си разменихме местата с тези педали, брат. Там са хората, които натиснаха хикс, че не иска да... Хората, които натиснаха хикс, че не иска да се бият, точно те умряха, брат. Но ще има главата, мога да убият капечек. О, 8 бройка.